Защо да ходим на разходка в планината ли? Ето една добра причина. Гледката. По какъв начин разходката в планината е полезна за нас? И подобрява обмяната на веществата, кръвоснабдяването, увеличава броя на червените кръвни клетки и хемоглобина, повишава физическата и умствената работоспособност и ускорява кръвообращението, което ни позволява да се борим по-добре с токсините в организма ни. Също така, излагайки се на слънце, получаваме витамин D и вдишвайки от свежия въздух, който ни дават дърветата, пречистваме кръвта и организма. Повишава съпротивлителните сили на организма, подобрява имунитета и като цяло калява целия организъм. Виждате ли тези дървета? Благодарение на тях ние си набавяме летливи вещества, които се наричат фитонциди, които имат антибактериален и антимикробен ефект върху нас. Така че дишайте дълбоко и равномерно, докато все още сте тук. Също така бягстват от стреса, осамотението и спокойствието, което ни дава. Да сме далеч от града, тишината, слушането на птичките и като цяло времето да бъдем сами със себе си. Качвайки се по-високо в планината, налягането става по-ниско, а кислородът по-рядък, което колкото и странно да звучи, има благоприятен ефект върху организма ни. Това позволява на белите ни дробове да вдишват по-дълбоко, което пък увеличава обема им. От свежия въздух в планината тялото ни започва да произвежда повече хормона серотонин, който пък ни дава усещане за удовлетворение и за щастие. Както знаете, това е един от хормоните на щастието, който се съдържа в шоколада, но не ви препоръчвам да ги комбинирате в планината, по-скоро си вземете 2 банана. И така, сега ще ви разкажа за едно от любимите ми неща по време на разходката в планината за мен. Че първото е голямо приключение и второ, че има супер много джунджури, които може да си намерите на планината. Като например диви ябълки. Страшно са вкусни, тия са много сладки и тук попаднах и на друг вид, които са доста кисели, но пак стават. Ето ядливи цветя, това е деталина, може да си ги сложите в салатата, аз съм си набрал една дозина. Шипки. Шипките може да си ги правите на чай, на мармалата, ако го знаете как. Това е едно ядливо, бодливо цвете, което като се махне всичкия бодил и цвета, става за ядене, малко е като кочана на зелето, но е много яко. Коприва. Копривата в блендера си я слагам, става супер. Може и така да се яде, но малко пари на непцето. Лешници.
Много лешници намерих. Цял ден съм седял наведен, за да събирам решите. Сигурно 4 кг има в чантата, наистина страшно много събрах. Шишарки. Шишарките си ги събирам просто за кеф. Може да си правите някаква окраса. Сливоджанки намерих сега точно преди да стигна до тук. Доста си набрах. Изявах ги всичките, ги избухах. Оставих малко само за да ви ги покажа. С една пръчка ги удрях по дървото и ги събирах от земята след това. Няколко ядливи корена, стига да ги познавате. Много хубаво мириш. И един нож, който намерих. Доста е остър. И си го харесах и направо си го взех. Много хубава история имам за него, но не ще ви разкажа някой друг път. И така, това бяха някои от причините, които се надявам да ви накарат или да ви убедят да идвате по-често в планината. Това беше от мен, аз съм Тео и жива... Това беше от мен, аз съм Тео и ви желая хубав ден.